Здравейте! Днеска ще ви покажа два тулета от MOV на Shein колекцията. Надявам се да ви харесат. А за сега, чао! До след малко! Тази рокля е много-много хубава. Харесва ми цветовата гама също и плесираната поляла. Хубавото е, че не трябва да слагам никакъв колан, защото колана, който е на роклята, е като ластик тук долу и прибирава, всъщност много добре се пасва с горната и долната част на роклята. Има хастар също роклята, допълнителен, нека да ви покажа, която допълнително я прави абсолютно удобна за различни ситуации и евенти. В случая аз смятам да я облека за сватба с тези обувки. Не са много високи, те са от Nicole London магазина, но както виждате, абсолютно красива рокля, не трябва много пари да харчате, качеството е уникално и може да сложите отгоре и така леко сако също, ако ви е студено, просто да довършите цялостния лук на туалета ви. И така, това е, може да си дигнете косата малко нагоре. Извинявам се, днеска нямах много време да го направя, така че да ви покажа пълния вид. Но да, със сигурност съдържам тази рокля. Следващата. Така, имам още един туалет, който е костюм и е в цвят синьо. Не знам на български как се нарича този цвят. Това е сакото и това е панталона. Искам да ви покажа и детайлите и как изглеждат. Даже още не съм ги разпаковала, но копчета са ето това. Момент само да покажа. Невероятно красиви са. И всичко е много-много хубаво. Пак от същата компания, която е MOV на Shein. И това е размер small. Така че подплавата е невероятно, усещането, просто качеството наистина е много хубаво. Така че нека да го пробвам. Така, готова съм вече с костюма. Сложих си и бяла блузка. Ето как стои. Невероятен е наистина и качеството му е много хубаво. Така, да го пробваме сега. Ето така. Така, ето костюма, да се взема и чантата. И съм готова. Много ми харесва. Може и да не се наложи, но все пак малко ми е дълъг и може би ще трябва наистина да го поскъся. Ето да закопче и сакото, за да го видите как стои. Наистина качеството им е много високо и определено ги препоръчвам. Ето и хастарчето как стои. Много-много хубав цвят. Харесва ми. Не знам на вас, но определено го задържам. Благодаря, че бяхте днес с мен и това видео и го изгледахте до края. Ако харесвате това, което видяхте днес и всъщност искате да видите моите други видеота, не забравяйте да се сабскрайбнете за канала ми и всички други социал медии, които са с Меги Ива, на TikTok, Instagram, Facebook също. Не забравяйте да проверите и другите ми видеа на български. Аз започнах много скоро да ги правя. Надявам се да ви хареса. Повечето ми са на английски. Но ако ви харесат, моля, скъпскретните на Меги Ива. А също може да проверите и другите ми канали на социал медията, които са със същия хандъл Меги Ива. Благодаря и приятен ден от мен днес!